Много е хубаво, че не мирише на страх в тази зала. Въпреки всички змейови змийци около нас. Да, занимавам се с бизнес, но съм днес тук за нещо съвсем различно. Как да подобрим комуникацията лекар-пациент. Има един вид психиатрични болници, в които пациентите лежат с години. Те са институционализирани там, отхвърлени са от семейството си, от роднините, от обществото. Баща ми преди около 30 години беше директор на точно такава болница. Аз почти съм израснал в нея, не като пациент. Представете си болница от децентрализиран тип, като едно малко село, в което постоянно живеят около 200-300 тежко душевно болни хора. Тя има собствено стопанство, има собствена кухня, собствена столова под едни два големи чинара. Един ден баща ми отива по обяд в столовата и вижда, че пациентите се хранят на голи маси, без покривка, с изкривена посуда, изпочупени прибори. Вика главния лекар, ръководителя на стола и търси обяснение. Това, което получава като отговор е, че това са ненормални хора и че те ще изпоцапат покривките, ще изпочупат съдовете и изкриват приборите. Баща ми нарежда още на следващия ден масите на пациентите да бъдат заслани с бели покривки, да им бъдат дадени здрави съдове и прибори. Обикновено, когато разказвам тази история, първият въпрос е какво се е случило на покривките и съдовете. Нищо по-различно от това, което би им се случило в един средностатистически ресторант. Лечението на пациентите също не е било променено, но този акт на уважение от хора към хора е довел до изключително позитивна среда, изключително скрепил доверието между пациентите и техните лекуващи лекари и медицински сестри, в резултат на което се е подобрил и лечебния процес. Медицината е онзи момент, в който лекарят и пациентът са заедно и се опитват да постигнат най-добрия възможен консенсус за това как ще се развива здравния проблем на пациента. Всичко останало, лечебни заведения, линейки, регулации, документи, било то електронни, било то хартиени, наредби, контролни механизми. Всичко това е система на здравеопазване. Медицината е интимният момент, в който лекар и пациента са заедно и комуникират. Напоследък пациентите прекарват все повече време в лечебните заведения, пред лекарските кабинети, в лекарските кабинети и все по-малко с лекаря. Те пишат повече, говорят повече, но комуникират по-малко. Население, това не е феномен само за България, това е световен феномен. И както населението в света нараства, в България застарява, България е петата най-застаряваща нация в света, нуждата от здравеопазване нараства. Новозавършилите лекари не могат да компенсират този ръст в нуждата и в резултат на което всеки един лекар може да отделя все по-малко и по-малко време на отделния пациент. Лекарите са изправени пред два избора. Единият е да прегледат по-малко на брой пациенти, да отделят повече време на всеки, така че освен чисто медицинската експертиза, която могат да му предадат, те да постигнат и оня необходим мост на доверие, така че да бъдат на една линия, в един ритъм в развитието на заболяването или неговото излекуване. Другият избор, който имат, е да прегледат колкото може повече пациенти за по-малко време, като рискуват именно този мост на доверие. Изборът, който са направили лекарите, е ясен и нито те, нито пациентите са доволни от този избор. Причините са много, като се започне от това, че в медицинските университети ни обучават, че сме по-важни и по-значими за обществото, на колкото може повече пациенти, когато помогнем. И се стигна до там, че самата система на здравеопазване не стимулира по-качествената работа на лекарите. По-качествената работа на лекарите не е по-възнаградена в нашата система на здравеопазване. В резултат на това, една добре работеща медицинска практика е пълна с помощен персонал, без който лекаря не може. И в резултат на този помощен персонал, лекарят губи своята лидерска позиция. Той вече не е лидер в комуникацията с пациента и тя е нарушена. Всички очакват, че след като един лекар завърши медицински университет, той е достатъчно подготвен за абсолютно всичко, което го чака в неговата медицинска практика. Това да интервюира пациента, да го прегледа, да постави диагноза, да назначи лечение, да го проследи. В това число дори как да комуникира с него, как да го предразположи, да му вдъхне надежда, да му съобщи за лоша диагноза или на близките да съобщи за смъртен случай.
Истината е, че младите лекари се учат на комуникация от своите по-стари и по-опитни колеги, за които разбрахме, че нито те самите, нито пациентите са доволни от тяхното ниво на комуникация. Тоест, попаднали сме в един порочен кръг, който допълнително се катализира от самата система на здравеопазване и от свръхопотребата на технологии. Отделно, медицинските технологии, извън тези, с които ние разполагаме в нашите джобови в домовете си, са безбройно много и те отдалечават лекарят от пациента. Парадоксът е, че тези технологии би трябвало да помагат. Представете си, или си спомнете, само преди 15-20 години монополът на знанието в медицината е бил собственост на лекаря. Той трябва да обясни абсолютно всичко на пациента по отношение на неговата диагноза, по отношение на изследванията, които ще му бъдат направени, как ще протече заболяването. Този монопол отдавна приключи. Пациентът чете, информира се, интересува се, независимо от какви източници, и отива много по-подготвен за разговор при лекаря. Той дори влиза с мобилния си телефон при лекаря и може да се съгласи или да не се съгласи с неговото становище. Технологията обаче е средство. Тя не може да замени комуникацията лекар-пациент. Представете си, че вие можете да напишете имейл на вашия лекар, да му изпратите, да чатите с него, да му изпратите снимка на своя обрив, рана или секрет, видео на детето как кашля или на вашето ограничено движение, да получите компетентен отговор с подпис, да знаете кой стои за този подпис, който е поел отговорност за това дали ви назначава нещо от вашата домашна аптечка, или ви вика в кабинета си, или ви праща при негов колега, или ви изпраща веднага в болница. Такава платформа вече съществува. Тя се казва Web Advisor и е изключително успешна, но тя не може все още и няма как и никога няма да може да замени комуникацията като компетентност, комуникацията лекар-пациент, от която пациентите се нуждаят. Комуникацията е умение и комуникацията лекар-пациент има за задача да постигне онази степен на споделено съгласие, така че и лекарят и пациента да знаят на какъв етап от развитието на медицинския проблем на пациента се намират. Тя има много важни цели и те се обединяват около това комуникацията лекар-пациент по такъв начин да повлияе вярванията и разбиранията на пациента, така че той да бъде в максимална степен съпричастен към решаването на собствения си медицински проблем. Доколкото, разбира се, това е възможно. Пациентите са различни. Пациентите имат различни определения, различни вярвания за болестта, различно отношение към лекарите си. Прага на болка е различен. Всички знаем, че жените изпитват търпят на много повече болка от мъжете. Някои са хипохондрици, други преувеличават, трети значително подценяват състоянието си. Имат различно отношение към лекаря. Някои го гледат с надежда, други се чувстват зависими, трети се страхуват, четвърти значително преувеличават неговата роля. Всички познаваме хора, които държат на здравословния начин на живот, което какво означава? Зеленчуци, плодове всеки ден, двукрако риба, когато пожелаете, четирикрако веднъж в седмицата, една чаша вино за жените, две чаши за мъжете, никакво тютюнопушене, умерена двигателна активност, 3 км ходене на ден. Хора, които водят този начин на живот, се надяват на добро здраве и дълголетие. Познаваме и друг тип хора, които експлоатират пример с дядото, който пуши по 2 кутии цигари на ден, закусва с буркан вино, пие шише ракия и нищо му няма. Това са различни видове. Между прочим, това са два от видовете пациенти. Първите се наричат вътрешни контролери, вторите се наричат зависими. И различният подход към тези пациенти ще ги докара до различна степен, до еднаква степен на консенсус по това какво правим със здравето, с тяхното здраве. Тази комуникация и разглеждам като компетентност и изключително вярвам в това. В момента завършвам книгата си, която е «Комуникация лекар-пациент», заедно с мои колеги лекари, водещи юристи по медицинско право от Пловдив, водещи психолози. Искаме да предоставим генерично теоретично знание по отношение на комуникацията лекар-пациент, подкрепено с много практически примери, които да успеят да създадат умения. Насочили сме се към младите лекари, студентите по медицина и знаем, че няма да е трудно.
Ако познавате този тип хора, на които като им посочиш грешката, те виждат, осъзнават, признават и взимат корективни действия, лекарите не са от тях, обикновено. В повече случаи те дори не дружат с такива хора. И създали сме институт по обща медицина, който ще финансира тази книга, това помагало. Неговата цел не е комерциална, тя ще бъде раздавана на студентите безплатно. Освен това обаче ще планирали сме да изнасяме лекции в медицинските университети в България, за да запалим желанието за знание и увереността за знание по отношение на комуникацията лекар-пациент в младите колеги. По този начин искаме да постелем бялата покривка на масата между лекаря и пациента, защото вярваме, че всички заслужават да се хранят на бели покривки. Благодаря.